Изтече срокът, в който регистрираните за участие в предсрочния парламентарен вот на 27 октомври партии, коалиции и инициативни комитети подаваха заявления за регистрация на листите си с кандидати за депутати. РИК Пазарджик са регистрирани общо 27 броя кандидатски листи на политически партии или коалиции от партии. Общия брой на кандидатите е 191, като с пълни листи в РИК Пазарджик са регистрирани само 4 партии или коалиция, именно Има такъв народ, политическа партия, коалиция ГЕРБ СДС, коалиция Обединена, БСП Обединена левица и коалиция Продължаваме промяната Демократична България. Те са регистрирали по 16 кандидата. Всички останали са разпределени различно, да го кажем, разнородно. Регистрацията приключи. Нямаме отказана регистрация на партия коалиция от това, което е подадено при нас. Чакаме вече Централната избирателна комисия да направи проверки за евентуални дублирания, дали даден кандидат е регистриран в повече от 2 многомандатни избирателни района. Когато извършат тези проверки, ще ни окажат последващи действия. От районната избирателна комисия обявиха, че вече са ясни и секционните избирателни комисии. В областта са открити 353 секционни избирателни комисии, като в това число не влизат подвижните секционни избирателни комисии и секционните избирателни комисии в лечебни заведения, с изключение на община Велинград, която е разкрила и 4-те си секции в лечебните заведения. Броят на секциите, в които ще се проведе машинно гласуване, е 319. В останалите няма да се проведе машинно гласуване. По предварителните избирателни списъци, господвателите на територията на област Пазарджик са 234 708. Промяна не вярваме да има в тези списъци, с изключение на някой, който е допълнен по чертата. Говорим за членове на секционни избирателни комисии, които са извън територията на област Пазарджик. Знаете, хипотезата на закона позволява това право. На този етап работата на комисията върви сравнително спокойно и гладко. Нямаме сигнали и жалби все още, но пък все още не е открита и предизборната кампания. Тъй, че от опита, който имаме и ние, вие знаете, че бъдещите жалби са при открита вече кампания. Предизборната кампания започва в полунощ на 27 септември.